Като влязах в магазина, премрях. Имаше и други вкусове, но това ми изглеждаше доста по-апетитно. Не знам дали сте видели в Инстаграм, ми беше попаднало едно видео с бананчета. С бананчета, обаче се възползва да си вземат тези. Ай, нямаше бананчета, имаше едни мистериозни. Имаше и някакви, не знам, ама те си ми изглеждаха по-апетитно. Така че сега ще ги отворим. Вече официално съм яла всички бомбони от Амос. То ни било купчета, праскови, ягоди, грозде, ананаси. Всичките съм ги яла. От новите не съм яла мистериозното, бананчета, те там някакви други, но това ще ми е първото от най-новите. И мангото имаше. Аз съм ги яла всичките бомбони. С изключение на новите. Това ще ми е първото ново. Мангото май беше ново. Не го знам. Добре. Това за мен ще ми е първото ново. Сега ще го отворим. Това е с грозде. Ама различен вид. А сега ще ги отворим. Мале, отдалече миршат. Мале, миршат уникално. Не знам дали ги знаете, имаше преди ни желета, малки кутийки, които вкусни не му бяха. И бяха адски вкусни, но той мирише. Сега ще го отворим. И на една, гледайте на близък. Това са бели. Това са бели. Мале, ако бяхте имали направо, щяхте да умрете от миризма. Папа ми прави яйца по най-гърски. Да го стига. Ето го. Много мекичко. Едната космата пус. Сега опитаме обилката. Обилката има същия вкус като на желето. Секси и пръчки. От онези, които отварях преди. Ще правя втора част. Чао!